Здравейте, момчета, моля, представете се с няколко думи. Здравей, името ми е Кристиан. Повечето ме знаят като KK Rush. Играя онлайн и на живо. Тук сме на Оректа. Аз съм Валентин Оконакчиев. Пише се като Калък онлайн. Играя предимно турнири. И така. Добре, Как върви турнира до момента за вас? Ми, имам 70-90 хиляди. Сега съм доста доволен, идват ми ръце, изплащат си ми ръцете. Цяло по-добре не може да върви сега. Значи имаме една весела и една тъжна история. Кажи. Да, аз отпаднах. Играх с него на една маса до сега и отпаднах току-що. Тъжна история, да. Как отпадна? С два попа на сой дама. Човек се оцели. А иначе как се развиваше турнира преди това за теб? Ми, седех си на началния стак и си играех. Всичко си беше добре. Имахте ли предварителна стратегия за турнира или спрямо масата? Предварителна стратегия не, просто всеки турнир играеш максимално оптимално, за да го спечелиш. Няма предварителна стратегия. Мене ме местиха насам натам. Добре си ми беше, обаче града. Вие сте приятели помежду си? Познаваме се от детските години още. Случайно. Заедно ли открихте покера или единия научи другия? И в интересни истината в началото заедно сме почнали да играем. Да. Училище на пари. Училище, да, между часите. Кой от вас е по-добър? Еми, на този етап, то определено е по-добър. Той ни каже. Мисля, резултатите говорят сами по себе си пък. Играете предимно онлайн, нали така? Аз играя на живо. Доста. Аз играя предимно онлайн. А каква е основната разлика? Къде се чувствате по-уверени? Ми, естествено, аз чувствам по-добре онлайн, защото играя по-често онлайн като цяло. Аз напоследък на живо се чувствам доста добре, ти знаеш. Фрила си играеме и определено на живо ми харесва повече. Кой е най-големият ви успех до момента? Ми, като единичен успех, тия на живо би ги отбелязал. А иначе онлайн, не да знам, към 10 000 долара от един турнир. И аз веднъж станах 5 Sunday Million за 50 000 мисля, или 60 000 се спомня. Какви са ви плановете за напред? Ами като гледам, ще играем сайд евенти тук. Това ни остава. Еми, надявам се в неделя да играя, не знам планове за напред. Нямам продължително бъдеще, така да се кажа. Кои според вас са ви най-силните черти? И ти ме уби с това въпрос. Не знам. Честно, не знам. Ми понякога твърде много се филмирам, така да се каже, и правя глупости, когато опонентите им просто никога няма да блафират, така да се каже. Ми, може би играта в късната фаза на турнири. Мислиш, че ти е слабост? Не, че ми е от силните страни. А слабости имаш ли? Еми имам слабости някакви, ама сега няма да си ги приказвам, за да не разбера другите. И така наречените рейдове помежду си, да знаете кога другия какви карти държи и защо прави това или онова. Еми имам и то беше доста интересно, защото бяхме на една маса до сега и... Обаче не се възползвах от това горе-долу. Да, нещо не се заиграхме много с него днеска. Тоест, сте си помагали в турнира или просто не е имало такава ситуация? Просто да, не е имало ситуация да сме един срещу друг, пък и не съм искал да се заигравам с него по очевидни причини, защото имаше други по-слаби играчи. Добре, много ви благодаря за интервюто, на теб успех. Благодарим. Чао. No. Аз тук ли ти изчаквам?